Кажи ни кой е Стефан Зашев? Днес вече съм състезател, мога да кажа, че на доста писополило в България към дрифта говорим. Какви бяха първите стъпки? Изградил с като пилот от него, от неговите знания и така нататък. Той аз ако имам неговата кола, нали, те тук 800-1000 коня, всички си мислят, че мощността кара колата. Това си е сега все пак за всички е вау, нали, как колата се парзаля и така нататък. Нямаше такива социални вещи като сега. Някой, който примерно е талант, трудно ще я покара. Това е една от първите дрифт автомобили, мога да кажа, в България, откакто има дрифт чемпионат. 2010 година се здобих с тази E36 316. Тази година става за още един месец, цели 14 без да спирам. Или нещо друго те спираше, защото отне тези 10 минути. И най-ключовото е завиването и ъгъла на завиване. Тук е разпределена тежестта. Имам турбина, която направи 2018 година. Ти си един пример за човек, който се развива въпреки всичко и напротив на всичко. Какво трябва да се промени, какво трябва да стане в тази държава или на тази сцена, за да се случва нещо? Съответно, ние взехме участие в абсолютно всички състезания. Счупихме пак мотора на Враца, на по-ниското. Миналогодишния шампионат какви бяха най-сериозните опоненти? Аз паднах от Петю Радичев с Мерцедеса, който много сериозно се развива. Нали? Какво ти даде това? Какво научи ти? Способник. Къде да преправя колата на тази голяма писта. Като през следващата кола на обратния завой си счупих педала на газта ми, падна долу и аз като намеря ловчето и справи. Пак опираш до това, че от диното колата отиде на състезание. БМА и преработката на двигателя, че той е от 3 мотора по принцип. Ето, събран на един. Какво крие бъдещето за теб сега? Какво се очаква? Това си е проблем, смисъл. Или отива, или не отива. Добре, къде останаха топките в този моторспорт? Извинявам се, че го казвам, къде е? Чисто нови фалксени, долу-горе, без да не я изправиш. Къде? И горе вече ви се разплетаха горите и се чуваме. Кои са най-важните неща за един пилот? На автомобилът ми е работен изцяло само за дрифт. Моята кола и на Алекс колата са тотално две различни. Самия баланс, това къде двигател е назад. Има ли някаква регулация по отношение на шампионатите като тегло? Тежи тон 173 с пълен резервуар без мен. Правете това, не правете това си. Това е яко. Двете до това, да си говоря. В няма сцена турбина на Скания на B8, примерно. 300 оборота изместих с половина една пътня. Акерман е много важно нещо. Да се разминават двете колела едно да завирка. Да, два пъти се кола 25-ня Коледа ми вада стружка 2 години. Сменял съм диференциална Гурко. Кой е най-сериозният инцидент? Много близки батали, те нямахме с много висок скорост на влизане. Но викам, какво направи? Ти викаш, що караш толкова близо и викам, айде си ходи. При нас се чумая ми е така. Това ми е било, нали, най-така като вид тразма малко има. Имал съм инциденти много да се навирам, защото аз лично много обичам агресията и да се наврана колко. Който човек като те гледа така, като си спокоен и уравновесен, не мога да си представи, че си такъв. Иначе пожелаваме си да се видим на пролет с много новини, с много сериозен календар в отготвен. А че аз ти пожелавам да имаш възможност тази кола да оставиш някъде да напомня за миналото ти и в някакъв момент да направиш още една дрифтачка. Гледайте ни, защото тук е мястото, където ще го видите него на пролет и това е доста добър завършик на това, което направихме. Това е живот един път. Трябва да го вземем каквото можем от него. Благодаря ти, Василий. Благодаря ви и на вас. Много яко. Чак ми се докарат.